Айде, Тяно, за новата 2016-та! Яша! Яко, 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 яко! На здраве за новата 2016 година! Айде, на здраве, на здраве! На здраве! Яко! Яша! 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 Яо! Направи! Да сте живи и здрави, новата 2016 да ви носи много пари, здрави и любов и да се разбирате. Много е яко. Тук горе направо е леш, коста, тук направо е леш. Давай! На всички, които ме мразят и ме обичат, да са живи и здрави и да постигнат всичко, което искат. Да сте живи и здрави и да постигнете каквото искате. Желавам. Разбирате ли? И тук се прикарвани много уникално, чудесно. Гледката е неповторима. Само гледайте от Царево какво се случва. Едно е 4 юли, а е нова година. Разбирате ли ме? За какво става въпрос? Гледайте какво става, гледайте какво става тук. Ужас! Браво! Гледайте, много е яко, много ми е яко, много съм натърпан, много съм напрен на алкохол, много ужас. Къде моите две мапки, уникално усещани. Гледайте какво става надолу, гледайте какво става надолу. Айде, направи за новата 2016 година. Да ви носи много късмет, любов и пари и повече мир. Айде, тук бях. Айде, кажете чао. Бай.